хора, днес ще отваряме един много голяма кутия, ако знаете. И знаете ли, че е Коледа днес и затова става чудеса и сега ще я отворим. Оставете по един лайк, за да очаквате още такива интересни и такива яки видеа и ще затваряме се такива повече кутии от всякакви албуми. И нека да започваме. Ето. Сега, първия пакет. Няма търпение, хора. Отваряме. Имаме кристалка. Добре. Имаме Манчестър Сити, Челси, Ювентус, не знам това не мога. Спортинг, ПСЖ, там Арсенал, Кристиано Роналдо, който всеки я има на така карта. Това ми е любимия играч, даже това е тениска на Роналдо. Лука Модрич, кристалка на Барселона, лого, това е добре, не е зле. Ето. И и тук ще имаме поне един хиро пак. Ще видим кой е, не знаем. Отваряме втория. И ще имаме един Hall of Fame. Не знам при кой пакет ще. Един германски отбор. Тук. Това беше Байер Леверкузен, Милан, Астон Вила, Байер Мюнхен, Тотнам, тук Борусия Дортмунд, Феран Торес, сам Барселона. Подпис. Май тази на един мой приятел много му трябва. Ще видим. Херитич и лого. Това е. И само ви кажа, че ще имаме там ще има шанс да ни се нападне Маестро. Маестро на Белигъм. Нали знаете? И един Hall of Fame. И за сигурност ще има черна карта. Няма как да няма. Нормална. Тук не знам кой е този отбор. Тук Манчестър Сити, Астън Вила, Порто. Не знам. Това е Ливърпул, ПСЖ, Арсенал. Тук Мензи, Кантона. И Платинум Пул, който нямам. Този, който го нямам. Нямам го, хора, не ви лъжа. Този ми трябваше много, ама много. Много съм щастлив. И капитан. Ора, това е неочаквано. Ето ще сложа. Специално. Хора, това беше неочаквано. От третото ни пакетче ни се падна Platinum Pool. Сега, четвъртото. Параме. Как? Хора, тук имаме Челси, Ювентус, нормална. Тук имаме Манчестър Юнайтед, още една нормална. Нормална на Интер. Нормална пак, нормална. Трофи Тъмбъл на Винисиус. И черна карта! От четвъртото миналото имахме Platinum Pool, другото черна. Тук имаме, тази имам за жалост. И локо. Това пак ги оставяме при специално. Отваряме петото. Сега.
имаме Бар Леверкузен, БФСВ, Бар Мюнхен, ПСВ, извинявай, БВС, май беше. Това беше Рангерс с Лазио, този всеки го има. Педри, той без фамилия. Арсенал. Тук имаме такива на легенди, когато са били на Брахимович. Аз го имам. Ендрик. И кристалка на вратаря на Порто. Диаго Коста, той е много добър. И ПСВ капитан. Тук нямаме чапа някакви яки неща. Отваряме 6-то. Имаме Манчестър Сити. Не мога да ви кажа такой отбор. Челси, Атлетико Мадрид. Това кой? Не мога. Спортинг, Ливърпул, Хернандес от ПСЖ. Не, това не е. Да. Подпис. Такава на легенди карта. Херитич и лого на Манчестър Юнайтед. Всъщност Манчестър Юнайтед е труден да се събира. Отваряме седмото. Карта на гърбът пише. Имаме така нормална на Ювентус, вратар. Тук имаме Хари Кейн, Милан. Нормална. Някой да ви показвам тея. Имаме Белингъм, Трофитабъл, стотачка на Мбапе. Hall of Fame! Този ми трябваше да забера всичките. Имам вече всичките Hall of Fame. Айде. Вече имам всичките Hall of Fame. Тази супер много ми трябваше. На Паул Малдини. Yes, хора. Забрахме всичките. Много съм щастлив. Така че късметта. Мислех, че ще на някой друг, ама то на Паул Малдини, който ми трябваше да събера всичките. 8-то пакетче. Хора, това е най-специалната за сега. Значи нормална. Още една нормална. Ето ги нормалните. Те са. Ето нормална. И нормална. Ето от специалните ще ви покажа. Подпис на... подпис. Легенда. Херитич. И капитан. Много съм щастлив от Hall of Fame на Паул Малдини, който ми трябваше много. Отварям и дърветата. Нормална. Тебе някой ги показвам. Това кой? Лиан Скалес. Ювентус, Порто, един Алехандро Гарначо. Тази е добър. Нуно Мендес. Нормално е нормално. Това са нормално. Нека да видим специални. Имаме на Реал Мадрид специална отбор, защото те са най-трудни. Подпис. Тук лого. Кристалка и още едно лого. Това беше почетнено. Сега отваряме 10-то. Има ли Меси? Прилично не снима. Значи, имаме нормална, още една нормална,
Някакво ви показвам нормалните, ето ги. И ето ги. Имаме легенда, Реал Мадрид. Тук имаме на Атлетико Мадрид капитан и лого на Ювентус. Отваряме 11. Имаме стит. Имаме стит, хора. Вратар. Тук ПСВ, Рангерс. Нормално. Скучни са. Трофи тъмбъл на това кой беше. Занеци. Това прилича малко на Николас Джексън, на подпис. И стит на Вициня, хора, този го имам. То много ми достават и то пак повторка. За жалост. Ето тук при специалните го оставяме. Хора, вижте колко такива. Колко са много. И колко още пакет с момента. Това е 11. А не, 12. Вижте. Нормално. Някой ви показвам нормалните. Легенда на Меси. Аз си имам. То кой да няма всичките. Валверде на Реал Мадрид. Хедицич и Лого. Сега почваме другата колона. Първата я отворихме. Ето вижте. Сега почваме втората. Добре. Хора, това ще бъде за днес. И утре ще отворим другата част на пакетите, за да не отваряме всичките наведнъж. И утре ще отворим те. Абонирайте се за канал, за да има още такива готини видеа с такива големи куци. И